И здравейте, приятели! Само да кажа, че това е последното шортс клипче, защото вече ще качвам само нормални клипчета в YouTube, но без шортс клипчета. Това, приятели, е последното шортс клипче в YouTube, което сега снимам, но поне ще има TikTok клипчета кратки, така че поне ще правя TikTok кратки клипчета. Очаквайте ги, много са готини. И така, приятели, това беше от мене. Оставяйте лайкове и също така много ви благодаря, че вече стигнахме 100 лайка в TikTok. Даже някъде 121 лайка, мисля, че сме общо. И също така, приятели, и в YouTube са почти 40 абоната, приятели. Много ви благодаря. Само един абонат остава и ударям 40 абоната. Това беше от мене, приятели. Оставете поди лайк, абонирайте се за Дарин Гейминг, както и да ме последвате и в моят TikTok канал, който също се казва Дарин Гейминг. Това беше от мене. Ай, чао!